Здравей, България! Вчера ви показахме инцидент с блъсната пешеходка на улица Граф Игнатиев. Пространство, което е пешеходна зона, като изключен преминаването на трамваите. Не очакваш оттам да те връхлети тротинетка. Имаме пореден сигнал за пострадала. Тежко е пострадала жената с счупен нос, с дълбока порезна рана на лицето, с пукани ребра, с пострадали зъби, с множество натъртвания. Пореден пострадал. Натъртвания има тук, не знам какъв вид телесни повреди са това. Установен ли е извършителя? Кой въобще регулира и по някакъв начин държи отговорни водачите на тротинетки да спазват някакви правила? Скорост? Какво се случва след такива инциденти? Нищо ли? Просто се възстановяваш сам самичък. Василена Гръбчева работи по темата. Добро утро, Васи! Добро утро. Да, както и ти каза, Вики, вчера разказахме за такъв случай. Жена, която пострада на улица Граф Игнатиев в София, след като беше блъсната от тротинетка. През вчерашния ден беше подаден сигнал в прокуратурата и беше образувано досъдебно производство. Разследването ще бъде възложено на СДВР. Сега при мен е Ирена. Пореден такъв случай. През май месец, на 24 май, вие се разхождате напълно спокойно тук в столичния квартал Лозенец, при което какво се случи? Вие пресичате от отсрещната страна на само, оглеждате се. Точно така. 24 май се прибираме след обяда в къщи с сина ми, тъй като тротуара е там не е проходим. Решавам, че трябва да пресечеме на този тротуар. Оглеждам се надясно, оглеждам се наляво. Улицата е еднопосочна, няма движение. Тръгвам да пресичам и след може би секунди се намирам на земята, паднала и цялата кървяща. Нямам спомени от случая, нито съм чула, нито съм видяла нищо. Моя син ми разказва, че отгоре лети тротинетка, която ме блъска в крака. Аз политам и падам върху колчето, където... Да, той колегата колчето, може да покаже. Да, където си удрям гръдната кост, след това си удрям главата, чупа носа, чупа 4 зъба, разкъсвам устната и съм в просто... Не помня какво се е случило. Губите и съзнание, вероятно. Губа съзнание, да, за моменти, тъй като когато е дошла линейката, чак в Пирогов съм казала коя дата е, когато всички са се израдвали, че съм си спомнила, че е 24 мая. Те са ме питали още на самия инцидент на местото. Дълго възстановяване. До ден днешен вие не можете да работите. Прекалено дълго възстановяване. Знаете какво е със счупен нос, наместване на носа, 5-6 дена в болница. Имам все пак и някаква такава психологическа бариера, тъй като виждате какви са ми лицевите травми. В болнични съм, което е много неприятно. Какво случи след това? На място идва полиция? Доколкото ми е известно, сина ми казва, бърза помощ викат полицай. Полицаите се обаждат на КАТ. КАТ идват, може би, след около 3 часа, като съставят протокол, който не го връчват на сина ми, който е свидетел и който реално е участник и е свидетел на цялото происшествие. И трябваше след 10 дена ние да отидеме да се издириме този протокол. Първо в 4-то районно казаха, че при тях няма абсолютно никаква документация и отидохме в КАТ, където го взехме от гишето. В този протокол пише, че има отказ от образуване на досъдебно производство. В самия протокол е написано, че 4-то районно полицейско управление отказва образуването на досъдебно производство. Какво се случи? Имате ли представа с човекът, който управлява тротинетката? Доколкото знаем, това момче е на около 14 години. Да, аз в последствие по ЕГН-то разбрах, че е на 14 години. Доколкото ми казаха, били са извикали родителите, които не са вписани дори и те като в протокола. Той е непълнолетен, но не е малолетен. Не мога да ви кажа. Не знаете какви са последствията? Не знам. Според вас, какво би трябвало да се случи в една такава ситуация? Свободно ли трябва да имат достъп до такива електрически тротинетки? Аз с това нещо апелирам и участвам в предаването, тъй като не е регламентирано кой може да управлява, къде може да се управлява. Само си представете стреса, който това дете е причинило на родителите си и на себе си. Нали, можеш и то да пострада. Реално аз съм го предпазила него, ако долу излизаше кола и то лети с 35 км. Такава скорост ли се движи? С около 35-40 км в час отгоре е лети. Виждате, има преки, може да изкочи друга кола. Наистина трябва да предпазваме децата си и да могат дали Столична община да регулира, дали законодателя
не съм специалист, но това ми е на мен цялата идея, с която участвам в предаването. Оставете моите травми и възстановяването и парите и това, че здравна каса ми плаща болнични лечението, но и ми плащат болничните, които все още са в болнични 3-4 месеца. Това е много тежко възстановяване, просто след като сте излезли на разходка напълно спокойно. Да, на такъв хубав празник родителите ми са учители, спазваме се, кърва ми учителка, празнуваме празника и празника се оказа едно нещастие, което е, нали, мъничко семейно нещастие, но са ангажирани приятели, семейство, финанси. Искахте за финал да завършим с нещо положително, да благодарите? Искам да благодаря, защото реално в цялата ситуация само лекарите си свършиха работата и специално на лицево-челюстна хирургия Пирогов, екипа на доктор Славков и на моя лекуващ доктор Мартин Фичеров. Огромни благодарности, че съм в това състояние след 2 месеца и половина. Благодаря ви много, ще продължим да следим и този случай. Да, съдействие от властите, когато трябва да упражняват контрол, регламент, ред, нуля в такива случаи.